Нарушаването на авторското право е сериозно престъпление, защото основната цел на авторското право е не само да защитава интересите на авторите, но и да насърчава напредъка на знанията и изкуствата. Престъпленията, свързани с нарушаване на авторското право, са най-честите закононарушения. Торентите са един частен случай на разпространение на съдържание, което представлява авторски права. Нашият закон за авторското право дава право на всеки, който възпроизвежда музика и филми за лично ползване и с нетърговска цел, да го прави свободно. При торентите има елемент на активно разпространение. От тук произлиза въпроса дали това е законосъобразно предвид забраната, която проистича от нашия наказателен кодекс, че не може да се разпространява който и да е активно действие без съгласието на носителя на авторските права. Самото придобиване и възпроизвеждане не, но самото разпространение да.